Дон Пар, тук! Седни, седни! Браво, майто, че благо Игор. Я държа го малко и го пусна по здъбярка. Я не знам. Дъмпар! Не, той се навиди. Дъмпар, тук! Тук, Дъмпар! Опа, чакай час. Дъмпар! Дъмпар, тук! Тук, моето момче! Тук, седни! Седни! Браво, моето момче! Браво! Седни! Браво! Седни.